който става ето метър, чушката. Здравейте, приятели, сега съм тук на гости и ми казват да погледна този фасул, който наистина аз лично не съм виждал такъв. Погледнете, около 1 метър, трябва да се отдалеча малко, за да го видят добре. Той се казва фасул на вейка. Фасул на вейка. Трябва да е на вейка, като е на вейката, колко хубав така... Се изпъва. Много ражда. То наистина е много голямо, може би около 1 метър. Може би улучи това и като се едно на вейка е, хванато и... Ти преди малко ми спомена, че вътре самите зърна са черни. Черни, трябва да видим той... А, виж, че почва да е съхъс, то се готов. Ами... Ти за първи път... Аз за първи път го гледам. И ми казах, късам си, ето черно е зрънцето, малко. Да. Малко зрънце, черно. Той за сух няма да става, само за зелен. Ето, късо си. Ако някой от вас има такъв и знае малко повече информация за неговото отглеждане, нека споделя. Докато гледам по тебе, се е получил, просто ти дадаха малко и ти го... Много интересен. Да, много. Гледай, дълги клуб. Той е само за реклама поне. Пакето тук може да видите. Той е за зелен. Да, зеленяк. Просто има един ред. Да ви покажа сравнение. Виж колко по-тънък е. Този е много по-тънък, много по-уститен. Добре, някакво специфично... Какви грижи си полагава за него? Като обикновения. Като обикновения... Добре, няма нещо, разлика. Нещо подхранване, някакви работи. Единствено се го сложила, нали, на скелето, да. За да може да... Да може да са висулките да вървят надолу. Да. А имаш ли, как да кажем, листа, шума? А листа, тая година нещо изяде листата отгоре. Защото като гледам няма. Няма листа, няма. Врапчета си изядаха листата. И има тук листа, ето ги листата. И супер. Те са обикновени листа. Малко по-други като чилиса, но... Така. Добре, реших да ви го покажа. Ако още един път, ако знаете малко повече информация, ще се радвам да споделите. И така. Чао, чао.